Чув звон сека то дете, се желание, и мечти. Од небето вземам надежда и предписани дни. Летя за мигове и животот ми лети. В душата имам грях и започва да боли. Съм цялото желание и имам много страхове. Когато не знам, звивам раменете, раздвижвам си носа и се усмихвам. Когато давам любов, любов искам да получа. Вярвам в хората и добрите дела. Събира се красиви моменти в душата си. Понякога съм сериозна. Друг път съм като дете. Чувствам се грозна и понякога прекалено красива. Нося мъки и съжаление в душата си. Радости, мечти и тайни. Аз съм жена с очи цветя. Четеш в очите ми, копнеш и цветове. Имам усмивка на лицето си, болка в душата си. Гласът ми е нежен, когато знаеш да говориш с мен. Но аз зведвам, когато не успееш. Аз съм от всичко по-малко, понякога ядосана. Друг път знам как да се въздържа. Аз съм като усъпунен банлон, че чака да избухне, или като балун. Понякога разбъркана, но мога да се съсредоточа. Аз съм и лоша, и най-добрата.